You will translate? Yeah, we will translate. Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Nastabe Suyabhadesu Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhakti Bhavatina. Bhagavati Uttamasloke. Bhagavati Uttamasloke. Bhakti Bhavati Naistiki. Bhakti Bhavati Naistiki. Before reciting the Srimad Bhagavatam, which is the prime means of conquest, I offer my respectful obeisance to Lord Narayan, to the personality of God Narayan, and to Narayan Rishi, the supremest human being, and to Mother Saraswati, the gods of learning, and to Srila Vyasdev, the author by regular attendance of the class of the Bhagavatam, validating service to the pure devotee. All these troublesome to the heart is nearly complete, and he destroyed and loving service to the Supreme Personality of Godhead, who is praised with transcendental songs, is established in the heart as an irrevocable fact. So we'll be reading today from the first canto, chapter 6, conversation between Narada and Vyasadeva. Ще четем от песен първа, глава 6, текст 36, главата се нарича Разговорът между Нарада и Вяса. So we will discuss text 35 today. Няма да текст 36, текст 35. We will recite the Sanskrit, and then you can do the word for word. And we can. Yamadibir yoga patai kamaloba atomo makunda sivaya yatvat tatatmadana samyati. But for what was this? Yama adibhihi. Yama adibhihi. Yama adibhihi. С помощта на метода на самоограничението. С помощта на метода на самоограничение. Йога патайхи. Йога патайхи. Чрез системата на йога. Чрез системата на йога. Мистични телесни сили, чрез които може да се постигне божествено състояние. Мистични телесни сили, чрез които може да се постигне божествено състояние. Кама. Кама. Желание за удовлетворяване на сетивата. Желание за удовлетворяване на сетивата. Лоба. Лоба. Страст за удовлетворяване на сетивата. Страст за удовлетворяване на сетивата. Хаттаха. Хаттаха. Обуздани. Обуздани. Мухуху. Мухуху. Винаги. Винаги. Мукунда. Мукунда. Божествената личност. Божествената личност. Севая. Севая. Чрез служене. Чрез служене. Ядват. Ядват.
истински. Истински. Тата. Tata. Като това. Като това. Атма. Atma. Душата. Душата. Адха. Ada. За всички практически цели. За всички практически цели. На. Na. Не. Не. Шамяти Samyati. е удовлетворен. Е удовлетворен. It is true that by practicing restraint of the senses by the yoga system, one can get relief from the disturbances of desire and lust, but that is not sufficient to give satisfaction to the soul, for this satisfaction is derived from devotional service to the personality of God. Please read the translate. Превод. Вярно е, че като ограничава сетивата си с помощта на йога, човек може да се освободи от безпокойствата на желанията и похота, но това не е достатъчно, за да бъде удовлетворена душата, защото това удовлетворение се получава само от преданото служение на Божествената личност. Yeah, can read the purport. Превод и коментар от Шила Прабхупада. Целта на йога е да се подчинят сетивата, като практикува мистическите методи на тренировка на тялото, които включват определени седящи пози, упражняване на контрол над мислите, чувствата и желанията, концентрация на ума, медитация и накрая потъване в трансценденталното, човек може да овладее сетивата си. Сетивата са като отровни змии и системата на йога е предназначена да ги укроти. Но Нарада Муни препоръчва друг метод за подчиняване на сетивата – трансценденталното духовно служение на Мукунда, Божествената личност. От личен опит той твърди, че преданото служение на Бога е по-действено и практично от системата на насилственото ограничаване на сетивата. В трансценденталното любовно служение на Бог Мукунда сетивата са заети в трансцендентални дейности и не им остава никаква възможност да се занимават със собственото си наслаждение. Сетивата се нуждаят от дейности. Изкуственото им ограничаване не е истинско ограничаване, защото щом се появи и най-малката възможност за наслаждение, тези подобни на змии сетива веднага се възползват от нея. Историята знае много такива примери. Така, Вишвамитра Муни станал жертва на красотата на Менка. Но разкошно облечената Майя, която отишла да съблазни през нощта Такур Харидаса, не могла да заплете великият предано даден мрежите си. Смисълът на този стих е, че без предано служене на Бога, нито системата на йога, нито умозрителните философски разсъждения могат да донесат успех. Чистото предано служение на Бога, в което отсъстват замърсяванията на плодоносните дейности, мистичната йога или спекулативната философия, е основният метод за постигане на себепознание. Това чисто предано служение е трансцендентално по същността си, а йога и гьяна са му подчинени. Когато се смеси с някой от подчинените процеси, то загубва трансценденталната си природа и се нарича смесено предано служение. Шила Вясадева, авторът на Шримад Бхагаватам, в произведението си последователно описва всички тези системи за постигане на трансцендентално познание. Om Agyanati Manasya Chinanchana Snakam Shakshamitam Yena Tasmai Shri Gurve Namaha Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupagadam Dadati Svapadantikam Vandeham Shiyo Shiyuda Padakamanam Shigam Vaishnavam Shat Shirupam Jagajatam Sagan Raghunatam Pitam Tam Sativan Satvaitam Sardutam Pajana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Saganalita Shri Vishakam Pitam Sha He Krishna Guna Sinudina Bandhu Tyatpate Kopesha Kopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansana Gaura Hira Devi Navaneshwari Vishabhana Sutta Devi Pranamama Hari Priye
Vancha kalptrubhisha kripa sinvavisha patanam pavanabhyo vaishyamyo namo namo. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktivinoda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vastaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswata Devi Gauravani Pracharane Nirvasishya Srinyavadi Paskachai Dasatana Srila Prabhupada Ki Srila Narada Muni's sharing here is realizations. Srila Narada Muni споделя тук своите реализации. So that's very important that we hear about the realizations of great souls. Изключително важно е човек да слуша за реализациите на великите души. They can share with us how they have realized all these teachings. Те могат да споделят с нас как те самите са реализирали тези учения. And hearing from their experience, we can understand how we can apply it in our lives. И слушайки от тяхните реализации, ние можем да разберем как да прилагаме тези учения в нашия собствен живот. And the sharing of realizations in this chapter is very special. Изподелените реализации точно в тази глава са много специални. We have heard how Narada in his previous life got his spiritual body. Ние чухме как Шрила Нарада Муни в предния си живот постигнал духовно тяло. As a child he was wandering to so many countries, chanting the holy names of Krishna. Като малък той обикалял из различни страни и възпявал имената на Кришна. And at a certain moment when he was sitting with his back to a pipala tree, a banyan tree, he got this ecstatic experience of perceiving Krishna in the heart. Както се седял облегнат с гръб към едно баняново дърво, получил едно невероятно екстатично преживяване. And tears were flowing from his eyes from ecstasy. И сълзи започнали да текат от екстаз от неговите очи. And all his spiritual senses came alive and they wanted to serve the Lord separately. И всичките му духовни сетива се събудили и искали да служат на върховната божествена личност. But then the Lord disappeared from his heart. Но след това Богът изчезнал от сърцето му. And then a voice spoke. The Lord spoke to a voice. И след това Богът проговорил с глас. And the Lord said, I'm sorry, you will not see me anymore in this lifetime. Той му казал, че съжалява и няма да има възможност да го види отново в този си живот. You are still somewhat incomplete in your service, some impurities in the heart. Той казал му е, че все още ти не си готов. Твоя процес на предано служене не е завършен, тъй като имаш все още някакви замърсяния в сърцето. But then the Lord, through his voice, speaks 3-4 other sentences. Но след това Бог му каза още няколко изречения. Whatever the Lord speaks is absolute. Каквото и да говори Бог, каквото и да каже, това е абсолютно. And what he tells Narada is very encouraging. Това, което казва на Нарада, всъщност е много окуражително. He says by just I disappeared from your heart because I wanted to increase your hankering, your desire to get me. Той му казва,
аз изчезнах от сърцето ти, за да мога да засиля твоето желание и твоят стремеж да ме постигнеш. So, but then he says, the more you hunger for me, the more you desire for me, the more you will be freed from material desires. Той му казал, колкото повече ме желаеш, колкото повече се стремиш към мен, толкова повече ще бъдеш освободен от своите материални желания. So that brings the point to us, how much do we desire to hear about Krishna? Това е важно за нас, тази точка е важна за нас, за да разберем колко ние искаме да слушаме за Кришна. How much do we desire to serve Krishna? Колко желаем да служим на Кришна. So this is very important, because as this desire develop, our material desires vanquish. Това е много важно за нас, защото колкото повече тези желания за слушане и възпяване се повишават, толкова повече нашите материални желания ще намаляват. Then there is no birth and death. И това ще доведе до прекратяването на раждането и смъртта. Queen Kunti says prays to Lord Krishna, please let these calamities come again and again and again. Царица Кунти се моли на Бог Кришна, нека тези трудности идват отново и отново и отново. Because when these calamities come, when I'm in difficulty, I'm always thinking of you, taking shelter. Защото когато тези трудности идваха при нас, аз винаги мислех за теб и приемах послон при теб. And then there is no birth and death anymore. И след това няма повече раждане. Because we may not be on such a platform. Ние може да не сме на тази платформа. But it's important to increase this hankering. Но е изключително важно да усилим своето желание и насочване към. Then no material desires. Това ще намали, това ще нулира материалните желания. Why can't I get rid of my material desires? Как мога да премахна материалните си желания? Not sufficient hankering. Не мога да ги премахна, защото нямам достатъчно силно желание. And then Krishna tells he shares to his voice with Narada Muni the following absolute statements. И след това Кришна споделя с Нарада Муни следното абсолютно твърдение. He says, if you serve me, then I give you spiritual intelligence. Той му казва, ако ми служиш, аз ще ти дам духовна интелигентност. Krishna says that also in the Gita. Кришна казва същото и в Гита. Tesham satayuknam bhatsam pritipavkam dadami buddhi yogam tam. Dadami, I give buddhi yoga, spiritual intelligence. Dadami buddhi yogam tam. Аз дам духовна интелигентност. That's our internal intelligence. Това е нашата вътрешна интелигентност. Yena mama payantete, you can go back to the spiritual world just by that intelligence. Yena mama payantete, можеш да се прибереш в духовния свят само с тази интелигентност. And that intelligence develops by service to Krishna only. И тази интелигентност се развива единствено и само чрез предана служба. It's not a scholarly exercise. Не е нещо, което може да постигнем чрез учене. No, it's by practical service. Не, това е чрез практическо предано служене. And that intelligence means realizations. И тази интелигентност всъщност означава реализация. That's coming together, spiritual intelligence and realization. Тези две неща вървят заедно. Духовната интелигентност и реализация. When I did my PhD in the study of religion, I'd contact with so many great scholars and they knew Bhagavad Gita. Когато
писах своят докторат, аз се срещнах с толкова много учени на Бхагавад Гита. And they could explain the philosophy in their way. Те можеха да обяснят философията по своя начин. But not one of them could understand that they are not the body. Нито един от тях не разбираше всъщност, че не е това тяло. They continued to act as the body. Те си действаха като сякаш се оприличаваха с това тяло. Zero realizations. Нула реализация. But before Srila Prabhupada went to America, there were so many yogis explaining their version of Bhagavad Gita. Преди да дойде Шрила Прабхупад, в Америка имало толкова много йоги, които са обяснявали науката за Бхагавад Гита. But not one of them could make one devotee of Krishna. Но нито един от тях не е направил дори един предан отдаден на Кришна. And Srila Prabhupada, he went to America and he made thousands of devotees. И Шрила Прабхупад отишъл в Америка и направил хиляди предан отдадени. Because he gave them the opportunity to engage in devotional service and to gain this spiritual intelligence. Защото той им дал възможността да се ангажират в предан служение и да развият тази духовна интелигентност. Spiritual intelligence comes from hearing about Krishna Духовната интелигентност идва от слушане за Кришна and serve Krishna. и слушане на Кришна. And soon you get intelligence, И скоро човек получава тази интелигентност, real intelligence. истинската интелигентност. You understand everything related to this body is temporary. Разбираш, че всичко отнасящо се към това тяло и до това тяло е временно. So one of the main realizations you get very soon when you are serious in devotional service Първата реализация, която човек получава, когато се ангажира в предано служение, is that you stop trying to achieve anything in this world. е, че трябва да спреш да се опитваш да постигнеш каквото и да било в този материален свят. Don't try to become something in this world. Не се опитвай да станеш нещо, някой в този свят. Instead, losing our time with all these temporary achievements, try to understand who we are. Вместо да си губиш времето с тези временни постижения, опитай се да разбереш всъщност кой си. And that's the beginning of transcendental intelligence. И това е всъщност началото на развиването на трансценденталната. But it comes only when we serve Krishna. Но това идва единствено и само когато служим на Кришна. We say, Nastabhaya Sabatri Nityam Bhagavata Sevya. It's by regular attendance of the classes of the Bhagavatam, hearing and serving, rendering service to the pure devotees and serving. Каза се в Бхагаватам, че когато слушаме Бхагаватам, не само когато слушаме, но когато и отдаваме служение на предано отдадените, then the heart becomes purified. тогава сърцето се пречиства. And that comes through intelligence. И това идва чрез интелигентност. Krishna says in Bhagavad Gita, Vitaraya Bhayakratan Manmaya Mamupashita Bhavakana Tapasa Bhuttavat Bhavam Ankataha. He said, many great sages in the past. Кришна казва, че много в Бхагавад Гита, че много мъдреци в миналото They have become free from attachment, fear and anger in this world. те са били освободени от страх, от привързаност и от гняв в този свят. By the development of transcendental knowledge. Чрез развиването на трансцендентално знание. This intelligence. By spiritual intelligence. С тази духовна интелигентност. And by this spiritual intelligence they became purified. И чрез тази духовна интелигентност те са били пречистени. So that's what the voice says to Narada Muni, that you serve me, I give you intelligence, and then you come
you become my eternal associate in the spiritual world. Това е което Кришна казва чрез своя глас на Нарада Муни. Служи ми, разви духовна интелигентност и после идваш при мен в духовния свят и там ще ми служиш. And that intelligence will never vanquish. Тази интелигентност никога няма да я загубиш. All your material intelligence in this world that we have used to exploit the world, it's all finished at the time of death. Тази материална интелигентност, която всъщност имаме, чрез която експлоатираме нещата в този материален свят, в момента на смъртта, ще изчезне. But then the voice says to Narada Muni, but by my grace also your intelligence, by my grace also your memory will never cease. Кришна казал на Нарада Муни, по моята милост, твоята памет също никога няма да изчезне. And that's interesting. И това е много интересно. That means that the intelligence and the memory, it's again invested in the spiritual body, not in the material body, not in the subtle body. Това означава, че има духовна интелигентност и памет, които са отново част от духовното тяло, не само от материалното тяло. Like we have the story in the Bhagavatam of Bharat Maharaj. Както имаме тази история в Шримад Бхагаватам на Бхарат Махарадж. He came up to the stage of bhava. Той е достигнал до под формата на бхава. But then he became attracted to deer. Но след това той се привързал към една сърничка. And when he was leaving his body, he was thinking of the deer. Когато напускал тялото, мислил за тази сърна. And he got the body of a deer. И получил тяло на сърна. But even in the body of the deer, he could remember his previous life. Но, въпреки че бил в тялото на тази сърничка, той си спомнял своят предишен живот. And then in the next life, he became Jad Bharat. Again, he remembered his two previous lives. И в следващия си живот на Джад Бхарата, той също си спомнял предишните си два живота. And Jad Bharat became the son of a Brahman. И той станал син на Брамана. But it's called Jad, a madman, because it didn't want to become entangled in anything of this world. Но те го наричали лудият Бхарата, защото той не искал да се обвързва с никакви материални дейности в този свят. That means his transcendental intelligence was still there. Това означава, че неговата духовна интелигентност е все още там. And here Narada Muni is telling the story of his previous life that he remembers. И Нарада Муни разказва как той си спомня всичко от своят минал живот. Although when he got his spiritual body, like lightning and a flash, and he was in his spiritual body. Въпреки че когато той когато напуснал материалното тяло, той получил духовното тяло и това станало просто за един миг като светкавица. Because he was completely absorbed in Krishna, in his devotional service when he left his body, and he was in his spiritual body. Защото той бил напълно потопен в съзнание за Кришна, когато напускал това тяло и тази промяна тялото станало мигновено. That's not the usual procedure of changing bodies. Знаем, че това всъщност не е нормалната процедура по смяната на телата. The usual procedure is you go to Yamaraj. Нормалната процедура е, че първо живот също отива при Ямарадж. To have a look at your previous life, how you did. За да види всъщност какво се е случило, какво се правило в предишното си живот. And then you have a judgment. И след това има осъждане. And then you are prepared for your next body. И тогава след това се
подготвяш за следващото си тяло. And then you get the next body. И чак след това получаваш следващото тяло. But here, Narada Muni was like a flash. Но тук Нарада Муни просто зами като светкавица. And he had his spiritual body. И хоп, имало вече духовно тяло. And then he entered into the body of Mahavishnu. И след това влезнал в тялото на Махавишну. And then the next creation he came out. И с следващото създаване, тогава отново излезнал от тялото. One can say he entered the body of Mahavishnu for, I'm waiting for the next creation, that's very long. Някой може да каже, че това е изключително дълго време да влезеш в тялото на Махавишну и да чакаш следващото сътворение. But that's not experience on the spiritual platform. Това няма нищо общо с преживяването на духовна платформа. For Mahavishnu, the whole creation is like an exhalation, and then it's destroyed with an inhalation. За Махавишну това цялото сътворяване и разрушение е просто едно вдишване и издишване. How long does it take exhaling and inhaling? Колко време ви отнема да вдишате и да издишате? That normally a few seconds. Нормално, може би няколко секунди. Of course, great yogis, they can do it longer. Сега великите йогите могат да удължат това вдишване и издишване. But normally it's a few seconds. Но нормално, няколко секунди. So there's this joke that someone is asking Mahavishnu, I heard for you 1 second is eternity for us. Не, има такава шега. It's like eternity. Yeah? Има такава So шега. long. Някой казал на Махавишну, твоето вдишване е за нас цяла вечност. Mahavishnu said yes. Махавишну казал да. And then the devotee asked another question. И тогава предно дадения задал друг въпрос. The devotee asked, I heard for $1 for you is for us millions and millions of dollars. Тогава предано дадения му казал, чух, че $1 за теб за нас е милиони долари. And Mahavishnu said yes. Махавишну казал да. And then the person asked, please give me $1. И тогава пред него казал, тогава моля те дай $1. And Mahavishnu replied, just wait a second. И Махавишну му казал, просто почакай секунда. So that's the experience of Mahavishnu. That's his experience on the spiritual platform. Всъщност това е преживяването на Махавишну и това е преживяването на духовната платформа. But Narada Muni was also on the spiritual platform. Нарада Муни също бил на духовна платформа. So this whole waiting for the creation was also for him just like a second. Така че за него това изчакване на създаване на сътворението било просто отново една секунда. And then as a pastime, he came out of the body of Brahma. И като забавление в следващото си появяване той излезнал от тялото на Брахма. It's not that Brahma created the body of Narad, it just came out as Не, че pastime. Брахма създал тялото на Нарада, той всъщност Нарада просто се появил от тялото на Брахма като забавление. So we can see that he remembered everything. Може да видим, че той си спомнял всичко. That's the point made in the Bhagavad Gita. Това е и същата точка е потвърдена в Бхагавад Гита. Where Krishna says to Arjuna, you forget because you are changing body, and I'm not forgetting because I'm not changing body. Кришна казва също нещо в Бхагавад Гита на Арджуна. Ти забравяш, защото си сменяш телата. Аз никога не забравям, защото моето тяло не се променя. So when we are in the spiritual body, we don't forget. Когато сме в духовно тяло, никога не забравяме. Forgetfulness
is a symptom of those in the material world. Забравата е симптом на тези души, които са в материалния свят. And all problems come from forgetting Krishna. И всъщност истинският проблем идва от това, че сме забравили Кришна. So, then Narada Muni speaks about his spiritual body. И след това Нарада Муни говори за своето духовно тяло. He said, with the spiritual body I travel everywhere. Казал, с това духовно тяло аз мога да пътувам навсякъде. Narada Muni Bhajana Viya Radhika Ram Raname. So everywhere he chants the names of Radhika Raman on his vina, which he got from Lord Vishnu. В тази песен се описва, че Нарада Муни пътува навсякъде в Вселената със своята вина и възпява имената на So that's Кришна. very special, a spiritual body. Така че това е нещо много специално, това духовно тяло. And Ravan, once Narada Muni went to Ravan. Веднъж Нарада Муни се срещнал с Раван. And he said to Ravan, you should give Sita back to Ram or you will get, you will suffer tremendously. It will be your destruction. Нарада Муни, когато срещнал Равана, той му казал, по-добре върни Сита на Рама, защото това ще доведе до твоята гибел. And Ravan took his sword. И Равана изкарал своя меч. And he tried to cut Narada Muni's body in pieces. И се опитал да нареже тялото на Нарада Муни на парченца. And he took the sword and zip, and was going to the spiritual body of Narada Muni. И всъщност меча, той направил няколко движения с меча, за да го разреже, обаче минавал просто през неговото духовно тяло и нищо не се е случвало. And still Narada Muni was standing there, floating in the air. И Нарада Муни си продължава да седи в левитация на земята. And then Ravan became diplomatic. И тогава Равана имал дипломатичен подход. He said, what kind of body do you have? Той го питал, какво е това тяло, което ти имаш всъщност? Oh, Narada Muni said, that's a spiritual body. Нарада Муни му казал, моето тяло е духовно тяло. Ravan asked, can I have also such a body? Равана питал, аз не мога ли да имам и аз такова тяло? And Narada Muni said, yes, just render service to Lord Vishnu. Нарада Муни казал, няма никакъв проблем. Възможно е, просто трябва да отдаваш предано служение на Вишну. And when Ravan heard the name of Lord Vishnu, he said, impossible. И Равана, когато чу името на Бог Вишну, казал, не, това е невъзможно. So, then we come to the verse of today. И така стигаме до днешния стих. Yes. So Narada Muni has told us in the previous verse that yes, if one wants to get rid of all these material desires, then of all these anxieties, one must take the boat of devotional service. И в предишният стих Нарада Муни казва, че ако някой иска да премахне всички материални желания, той трябва да се качи на лодката на преданото служение. And in this verse of today is explaining why devotional service is superior to all the yoga systems. И в днешния стих той обяснява как преданото служение е много по-висше и е много над всички йога системи. So the yogis try to control the senses. Йогите се опитват да се контролират сетивата. And then try to get rid of all disturbances. И се опитват да се отърват от всички проблеми и терзания. Yeah, the example of Vishvamitra. И е даден тук примерът с Вишвамитра. Vishvamitra was a kshatriya and he wanted to become a brahman.
Вишвамитра бил кшатрия, който искал да стане брамана. He wanted to get Brahman initiation. Искал да получи брамана посвещение. And was performing great austerities. И правил големи отречения. And one who performs austerities becomes very powerful. Този, който се подлага на отречение, става много могъщ. And every time Indra becomes envious. И обикновено в такива случаи Индра почва да завижда на такава личност. If this person becomes too powerful, he's going to take my post. Той си мисли, че ако тази личност стане толкова могъща, той може би ще иска да вземе моя пост. So that Indra sent Menaka, a heavenly society girl. И затова Индра изпратил едно от най-красивите момичета в райските планети, която се нарича Менака. This was in Satya Yuga. Това било в Сатия Юга. He was doing meditation for 60,000 years. Той Вишвамитра Муни в Сатия Юга медитирал 60 000 години. And then Menaka appeared before him. И Менака просто се появила пред него. But his eyes were closed, he was in meditation. Очите му били затворени, докато медитирал. Menaka moved her ankle bells and they tingled. И това, което направила Менака, за да привлече вниманието му, е, че започнала да звъни с звънчета на крака. Vishwamitra heard the tingling of the ankle bells. И Вишвамитра Муни чу това звънение. His mind said, you are already liberated, no problem, just take a peek. Ума му казал, ти вече си освободен, можеш да хвърлиш един поглед. He opened his eyes. Той си отвори очите. And the rest is history. И останалото е просто история. He fell down from his position. Паднал от своята позиция. But he did not give up. Но той не се е отказал. He went for another 60,000 of years of austerities and meditation. Отново се подложил на 60 000 години отречение и медитация. And again Indra became worried. И отново Индра бил притеснен. And he sent again Menaka. И отново изпратил Менака. And then Menaka did the same thing. Tinkling of the ankle bells. И Менака направила същото нещо с звънчето. When he heard the ankle bells, Когато чул този път звънчето, беше he remembered his previous fall down. си спомнил за предното си падение. And he became very angry. И този път много се разгневил. And from his eyes came fire, and the fire burned Menaka to ashes. И от очите му излезнал огън, който изгорил Менака на прах. But it was a fall down. Но пак си било падение. Because attachment or aversion is the same. Защото привързаност или отвращение е едно и също. We discussed yesterday attachment and aversion are obstacles. Ние ги разглеждахме вчера. Тази привързаност или Anyway, he didn't give up. He went for another 60,000 years of meditation. Той така или иначе пак не се е отказал. Направил още 60 години отречение и медитация. And then Indra became worried. Тогава вече Индра наистина се притеснил. He went to the Apsaras asking, please go to visit them again. Отишъл при апсарите, красивите момичета от райските планети и ги помолил да отидат. But they all remembered what happened with Menaka. Обаче те също знаели какво се случва с Менака и And they said, no, thank you. му казали, не, благодарим. Finally, then Brahma came down И накрая Брама слезнал. and gave him second initiation. И му дал второ посвещение, дал му Брама. Quite a process. But what's the point here? Какво е важното тук?
Krishna says in Bhagavad Gita, the soul is by nature active. Връзката е такава, че Кришна казва в Бхагавад Гита, че душата по природа е активна. You cannot kill desires. Не може човек да убие желанията или да ги спре. But devotional service changes your desires. Но преданото служене помага да човек да трансформира или да смени желания. You forget about material desires. Забравяте за материалните. Because you get a higher experience. Защо? Защото получаваме по-висш вкус и по-висш преживяване. Only devotional service can change our desires. Единствено и само преданото служене може да промени или да трансформира желанията на живото същество. That's the point made in the beginning of the sixth canto. Това е точката, която е отбелязана в шеста There, it's not Maharaj Pariksit is asking, is spiritual master Sukadev Goswami. Там Махарадж Парикшит пита своя духовен учител Шрила Шукадева Госвами. Because he just heard the whole fifth canto. Той чу цялата пета песен. At the end of the fifth canto, all these hellish planets are described, and how people are suffering there. И на края на пета песен са описани всичките тези адски планети и как различните начини, по които хората страдат на тях. So he's asking his spiritual master, how can these people prevent going there? Така че той го пита своят духовен учител пред тези хора как могат да избегнат отиването на тези адски планети. And Sukadev Goswami said, well, when they perform prayachita atonement, когато те изпълняват такива покаяния, then they don't have to go there. Те няма нужда да ходят там. And Maharaj Pariksit said, but this doesn't work, Maharaj Pariksit said. Махарадж Парикшит му каза, не, всъщност това не е добра идея, това не работи. It's like the bathing of an elephant. И тогава той му казва, това всъщност е както слонът се взима баня, както слонът се къпи. An elephant takes a bath in the Ganges, comes out, and then if he's drunk, throws dirt on his back and becomes dirty again. Какво прави слона? Слона влиза в Ганга, изкъпва се, излиза и с хубото си започва да си хвърля прах отново по тялото. It's like this Catholic priest in a little village in Texas. Това е като историята за католическият свещеник в Texas? Yeah. В Тексас. Yeah, it's a small village with a few thousand people living there. В едно малко село, където имало няколко хиляди човека, които живели там. Everyone knows everyone. Всеки знае останалите. And like the Catholics, usually on Sunday they go to the church to confess their sins. И както обикновено католиците правили, всяка неделя ходили в църквата и изповядвали своите грехове. You have to enter a cabinet. Трябва да влезеш в една стаичка. And there's three parts. In the middle, the priest is sitting in a separate cabinet. Има три части на това помещение, като в средната част. And he does not see who comes and speaks to a raster at the other side because it should be anonymous. И свещеника седи в тази средна част и слуша без да вижда човекът, който изповядва своите грехове, защото това трябва да е анонимно. But of course, when someone speaks, he hears the voice, and everyone knows everyone in the village, so he knows this is Jane, yes. Но тъй като всички се познавали в сърцето, той познал гласовете и може да разпознае това е Джейн или това е някъде. And then they confess their sins. И така те си признавали греховете.
and the priest gives the penitence that you have to pray 20 times the prayer to our Father in heaven. И така, свещеника дава различни покаяния, начини за покаяние. Примерно, трябва да изпееш 20 пъти молитвата към своите прадеди в рая. Or 30 times the prayer to Saint Mary. Или 30 пъти молитвата към Светица Мария. And then you are forgiven. И след това отново си чист, си простен ти. So the priest did that for 15 years. И този свещеник правил това 15 години. Every week the same people would confess their sins, the same sins every week. Всяка седмица едни и същи хора идвали си признавали едни и същи грехове, които се завършвали. So after 15 years, и след 15 години, he concluded, той заключил, че there is no progress here. няма никакъв прогрес тук. In the meantime, this priest was reading Srila Prabhupada's books. И през това време се случва така, че този свещеник четял книгите на Шрила Прабхупада. And after 15 years, he quit his job and joined the temple. И след 15 години той напуснал църквата и се присъединил към храма. But that's the point Maharaj Pariksit says, that there is no progress here. И това същото, което и Махарадж Парикшит казва, той казва, няма прогрес тук. It doesn't change the desire. И всъщност това не променя желанията, не трансформира желанията. And then Maharaj Sukadeva Swami says, yes, you're right. И тогава Шукадев Госвами му казал, така е, си прав. It's like you have a forest of bamboo. Това е като гора от бамбукови пръчки. And you cut all the bamboos just above the root and the whole forest is gone. И ти можеш да изрежеш цялата гора над корена и вече няма да има гора. And then the rainy season comes. И след това обаче идва дъждовния сезон. It starts to rain. Започва да вали. And the bamboo grows again. И бамбука отново се порасва. That it grows again. And the forest is again there. Той порасва и цялата гора отново е същата там. So the root of material desires is still there. Тъй като the root of material desires is still there. Тъй като коренът на материалните желания си е все още там. But then Sukadeva Goswami said, one must perform devotional service. След това Шукадев Госвами му казал, then it's like, след това Шукадев Госвами му казал, че всъщност трябва да се извършва предано служение. Then it's like the sun that comes up. Това е както слънцето излиза на небето. And the sun dissipates all the fog. И слънцето премахва всичката мъгла. So, in a similar way, devotional service uproots this material desire. По същия този начин, преданото служение изкоренява всичките материални желания. And that's the power of devotional service. Всъщност, това е силата на преданото служение. And only Krishna can take away your material desires. Всъщност, само Кришна може да премахне материалните желания. And therefore Bhakti is the most superior yoga system. И затова Бхакти е най-висшата от всички йога системи. Bhakti is independent. Бхакти е независим. That's because Krishna acts through the heart. Защото Кришна действа в сърцето. And Krishna gives us knowledge to the heart. Кришна дава и знанието в сърцето. So Gyan is dependent on Bhakti. Така че гьяна, знанието, е зависима от Бхакти. Real Gyan. So, истинското знание. Anyway, that's what I could comment on this verse.
Това е, което аз исках да коментирам върху този стих. Any question? Имате ли някакви въпроси? Yes. Култивирането на трансценденталната интелигентност, това е единственият път за постигане на себе познание. Искаш да коментираш или да питаш? He wants to ask, is there any other mean except the transcendental intelligence to cultivate devotional service? За да култивираш предан служение, това е единственият начин за трансценденталната интелигентност. Yes. Is there any other way to cultivate the devotional service except the transcendental intelligence? Mm-hmm. By performing devotional service, Krishna gives us the intelligence to the heart if he is pleased. Извършвайки преданото служение, Кришна дава интелигентност в сърцето, обаче единствено само ако е удовлетворен от преданото служение. When is he pleased? Кога е удовлетворен? When we please his representative, the spiritual master. Когато удовлетворим духовния учител, неговият представител. Yeah, we cannot please Krishna directly. Не може да удовлетворим Кришна директно. It must go to the via medium of the spiritual master. Трябва да дойде чрез духовния учител. Spiritual master in the disciplic succession. Духовния учител в тази духовна традиция или линия. There is no other way. Няма друг начин. Hare Krishna. Thank you very much. Chandra Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.